G-Tech е един от най-популярните модели на GREE и основна причина за това е неговата специална пречистваща система. Аз съм Тодор Попов и ще ви покажа как да я поддържате. Освен обичайните филтри, G-Tech има още филтър за очистване на въздуха от миризми, филтър за спори, полени и пречистване на микроскопични частици с размера на тонер прах. Също така има стерилизиращ филтър за микроорганизми, катехинов филтър срещу разпространение на вируси и филтър с активен въглен за по-безопасна атмосфера в помещението. Тази многостепенна система трябва да се подменя периодично. Не е необходимо това да се прави от специалисти. Можете да се справите сами. Но внимание! Преди да започнете с подмяната, изключете климатика от електрическата мрежа. Филтрите се намират тук, вадят се по този начин и след това се слагат новите. Филтрите могат да се закупят от всички оторизирани дистрибутори на GREE. Периодът, на който трябва да се сменят, зависи от това колко е замърсен въздухът в помещението. За жилище, в което например няма камина или друг източник на по-специфично замърсяване, периодът е около 200 работни часа, но не по-дълго от една година. Тук се намират стандартните филтри на G-Tech. Те трябва да се измиват всеки месец. Свалят се така и се измиват с хладка вода на чешмата. GREE – климат без ограничения.